Здравейте, аз съм Алекс и в днешното видео ще ви покажа вторият маникюр от априлското ми предизвикателство. Темата за тази седмица е омбре, а дизайнът, който съм ви подготвила, е в нежни пастелни цветове. Нека да започваме! Както винаги вече съм нанесла базата, за да предпазя ногтите си и сега нанасям два слоя бял лак, за да могат пастелните цветове, които ще нанеса отгоре, да изпъкнат. Важното е сега да изчакаме белия лак да изсъхне напълно, тъй като ще ползвам Тиксо за ногти. Подолу в описанието ще има линк, откъде можете да си го закупите. След като сме се уверили, че белия лак е напълно изсъхнал, е време да поставим Тиксото. Аз го залепих във формата на буквата V, но както си личи от видеото, не на всички пръсти се получи еднакво. Сега преминавам към нанасянето на цветовете с гъбичка, за да получа омбре ефекта. А цветовете са прасковено, розово и светло-лилаво. Както виждате, нанасям ги един след друг и леко ги приливам на гъбичката. Нанасям цветовете с движения от ляво на дясно и от дясно на ляво, но не с потупващи движения, за да се получи по-плавно приливане. Повтарям това няколко пъти, защото както виждате цветовете са наистина много светли, а аз искам да стане по-наситено. И сега преди този слой лак да изсъхна, внимателно отлепвам Тиксото, за да разкрия белият лак отдолу. Сега нанасям топ лак, за да прелея цветовете напълно и също така да запечатам дизайна. Има няколко начина да почистите лака около ногтите. Единият е с клечка за уши натопена в лакочистител, а другия е с плоска четка. Плоската четка, разбира се, е по-прецизна, защото ви позволява да стигнете до самият нокет. Използвайте това, което на вас ви е удобно. Както виждате, аз се оказа, че ползвах и двата начина. И това е готовият маникюр. Надявам се да ви хареса. На мен лично много ми хареса комбинацията от тези три бомбонени цвята, а и белите линии правят дизайн още по-интересен. Както винаги, ако дизайнът ви е допаднал, харесайте това видео и се абонирайте за канала ми, за да виждате видеята, които качвам всеки петък. Ако имате някакви коментари, предложения или въпроси, напишете ги отдолу в коментари. До скоро!